И здравейте, дами и господа! Сега ще снимаме втори клип на Hide and Seek. Здравейте! И не знам дали първия клип ви е харесал, но това ще ни е за последно, нали, за днес. Утре ще качим нов клип на Minecraft пак. И както казах в миналия клип и в този клип ще кажа, че пак ще снимаме на други игри. И ако ви харесва, просто цъкнете лайк или се абонирайте за нас. И сега ще започнем играта след 3, 2, 1. Започнахме. И аз ще играя, ако ви харесва, гледайте. Да, съм вензил, сега станам столен блок. Също така да обясня малко в тази игра. Значи в тази игра има Hiders и Seekers. И Hiders се крият, нали, защото все пак са Hiders. И трябва да се крият, защото те си избират какъв блок да са и трябва да търсят такъв блок, какъвто са и да се крият. А Seekerите избират един Seeker и той ги търси, защото и той е облечен с Iron брони и с Diamond меч. След 2 минути, след като се соли блок на теб, след 2 минути ви дава луден меч, т.е. дървен меч, който е инчантнат, но може да нямате шанс да убиете Seekerите, защото Seekerите са с Diamond мечове и Seeker, който гони блок. Може би сега ще се нахвърлим да го видим. И те го убиха. Я трябва да се чуя бързо. Много хора се случиха сега, че гледам още много хора, защото този Seeker не че аз съм про, ама този Seeker беше много, защото все пак е с Diamond меч и ги убива на 2 пъти, а пък той не успя да убие нито един и не знам според мен. Сега съм втори блок и чакам някой ме намери. Този Seeker къде ли е? Ето да ще го видя сега. Има още един Seeker. Сега ще го търсим да го бием. Тази игра се разви добре, защото вместо те да търсят нас, ние търсим тях да убиваме. Станахме трима сега и се надяваме да убием един. Не си годим. Тук станаха двама. Сега ще бием, защото някой не умре. Явно скоро няма да е. Но мен ме убиха. Сега я станах Seeker и ние направихме Skype, в описанието ще има.
ако като станем ни хейтайте, просто ни блъснете, защото нали се сещате, хейта двама хейт, това ще да стане във всеки клип. Да, хейтни ще е много по-гавно, колкото затова просто ни блокнете и не мислете много. Сега търся, защото аз съм сикър, търся много. Но като гледам са се изпокрили доста хубаво, защото трябва да останаха 7 хайдърса. За сега ни сикърите водят, т.е. ние водим за сега и остават още 5 секунди. Ще свърши вече играта. Също така, вие ако ви харесвате клиповете, може да снимате с мен или аз да снимам с вас едно. Нали, само да влезем на скайпа и сега ще чакаме да почне другата игра и чао сега от мене. И сега пак ще снимаме на Хайде Си. Нали, почнахме втора игра и става още 45 секунди да започне втората. Не знам, но Хайде Си според мен, Хайде Си, Survival Games. Според мен най-много ме кефът Parkour, Хайде Си, Survival Games, всякаквите игри. Не знам за вас. В описанието ще има какви игри в сървъра какви игри имат и вие ще напишете като коментар каква игра да играе най-много. И както и в първия клип и там имаше. И ако искате, се абонирайте за нас. Може да почнахме игра. О, не. Интернет е там. Аз бягам някъде, където изобщо. Леле, доста бързо се справят сикърите. Сикърите са 13, от 14, доста бързо ще свърши тази игра. Като гледам, даже доста бързо. Ние с този ме пропусна и не успя да ме удари. Намери ме. Остана само един тайлър, където не знам да се намеря. Трябва да има някакъв сникър.
И така свърши играта и ако ви е харесал клипа, лайкнете го и го сабскрайбнете. И за сега с Богом от мен и от моя приятел Стилян. И до скоро!